Излезнах тук да правим малко снимчици с това нещо. Canon 6D с 300 мм на 4 стабилизиран обектив. Тази комбинация всеки знае, че не тая, всеки дълъг обектив за така наречения стрит е пагубен, защото си на 100 км от случката. Но хората се кефат да имат букенце и си снимат демокрация. Кой съм аз? Ще да им забранявам. Сега никой, но един ден ще има диктатура фотографска. Още малко да събереме лайкчета и ще стане, ще видите. Ето светофарче, гледайте колко симпатично. Я да видим. Автофокуса работи ли на този обектив, бе? Работи като го пуснем. Гледай, так. Преден план светофарче, заден план светофарче, може да фокусираме на задното и предното да стане така. Красива красота, чудесно. А някой панинг искате ли да пробваме да направим? Чайте какво са, да свалим истото на 100, сложиме приоритет на затвор, на колко скорост да е, на 80-та ще стигне ли? Така, чакай сега, че много ми сега ще се изложиме тук пред цялата многомилионна аудитория. Става дръжки, чакай. Добре, няма сега да правим паник тогава. Я в поле за някакво силуетче тук моли да думнеме. Я да видим сега. Колко ми са 400. Ето гледайте какви хилуетчета хубави штрак. Нещо да вкараме тук малко табелка дефокус, ама няма место. Може да стане тук с силуетчетата, как се едно в едната посока, друго в другата. Те се свършиха хората. Дайте хора, няма хора. Гледайте какво. Гледайте какъв хиксър малък. Дай сега да завие и да стане силует. Айде, Ей, малката ванга как го предречи. Тук какво става? Сега ако се появи някой от спирката, ще стане готино. Взимам си фокус от последното стъпало и чакам. Но от никъде взора надежда не види. Така. Айде бе. Не, няма кой. Идеята ми е това. Ето кадър, ама няма кой да се появи. Защото за да се появи някой трябва да дойде трамвай, от който да слезат хората. Вижте каква причинно-следствена връзка. Много е важна логичната мисъл, когато се прави високо изкуство, като това, което правим в момента. Аз след малко пак ще се върна на идеята за панинга. Даже още сега се връщам. Тъкмо сега малко и дръвчета има тук. Взимам си фокус от пътя, от срещния път, който е посока нататък. И сега чакаме да следиме някой. Даже тук имаме за панинг, втория режим за панинг стабилизира само в едната ос. Айде сега, айде тази шкодичка, така. Ей, някаква котка, бе, дайте котки да дадем. Ето тук с нея сега ще ходя, тук при блоковете има някакви котки 100%. Отсреща тази сграда ми харесва, но това, което ни трябва е някакъв акцент. Ако просто имаме и така прозорчета и с пълна скука на някой от прозорчета, ако може да се покаже някое човече, би било супер готино. Обхождам ги така едно по едно, ама какъв е шанс?
Ето сега, ако сте много запалени фотографи и това с прозорчетата или каквото и да е друго, сте решили, че ви кефи и това е вашия кадър, сядате са и чакате половина, 1-2 часа да се появи някой на прозорчето, за да ви завърши произведението. Това е небезизвестният чейндж на един мой кадър. Чакайте да ви го щракна. Това. Тук е. Тук е. Естествено, какво друго освен баби да снимам. Пълен пипъл в София и другия там. Ето го, класически пипъл в София. Цак. Даже ако се напъне, мога клекне. Оп, класика. Я там като пресичат, дали няма да стане нещо интересно. Штрак. Ето гълъбна лампа. Идеален. Аре, липни, ма. Липни. Така, това е. Тук е готино. Така, някаква композицийка. Но нямаме акцент. Една количка може. Това Audi RS7. Така. Става добър контрапункт на потискащия стар жълто-лайнян блок. Но и разбирате, че тук става въпрос за висока фотография. И всяко нещо има значение. Снима ми се човек на прозорец. Айде да дойде някой. Там има на тония балкон един. Сега я стягаме седника. Добре. Айде сега обърни се. Дай. Гледай как и жилетката е в тон с това на кадъра. И отражението, гледайте, това е велико. Така. Добре. Тук сме по уличките уж. За момента основният ми проблем е, че надалеч не виждам много прецизно и ако има интересен типаж, аз го виждам това, че когато е прекалено близко за тези 300 мм. Вижте какво хубаво оправдание намерих, че не мога да снимам. Много готино. Някакви кучешки събори има. Леле, ужас. Обърках копчетата. Как да мина на централна точка беше? Полуде. С това. Не. Затова липсата на джойстик е страшна глупост и много не харесвам апарати без джойстик. И затова бих предпочел 5D Mark II пред този, въпреки че е по-стар като технология. Като се опитах да смена, пуснах Live View-то, защото на 5D-то тук моят джойстика. Кадъра свърши, хората се прибраха. Тук има хубава далечина, на която не се случва нищо за момента. Ето за това си говоря. Може така да го изиграем, вижте. Хоп, дигнеме. Овата с количката долу, горе дървеса.
Тъкмо ще отида от билата да си взема аз някакви кюфтета и ще го пишем дъждовен.